От дни в търговищката болница усилено се изпробва системата и се подава ежедневно информация към касата за приетите и изписани пациенти. Лекарите и досега имаха задължение да правят това, но на ръка. С новия регистър информацията ще постъпва в реално време и в базата данни на здравната каса. Данни на човек, който не си дал личната карта. Ама нали може с зелен паспорт? При хоспитализация болния ще трябва да представи направление и документ за самоличност, чиято валидност електронният четец проверява. Освен това отчита и дали в същия момент пациентът не е прият в друго лечебно заведение. Вменяване са още едно задължение, което ще отнеме и човешки ресурс, и време, но в края на краищата член 94 от Националния рамков договор и ние сме длъжни да го изпълним. С нововъведението здравната каса цели да избегне злоупотреби, които я ощетяват финансово. От 1 април тя ще плаща само за пациенти, които са записани в регистъра. Регистрацията на събитията в здравеопазването е решаваща за контрола върху движението на пациентите. За новата електронна система болницата в Търговище е инвестирала 17 000 лева от приходите си.